Следващият репортаж ще ви запознае с лекаря доктор Уайел Мохамед, който е завършил медицина в Стара Загора и прилага уникален метод за диагностика с вендузи. Така успешно лекува дискова херния, ушипяване или притискане на нервите. Той е лекар на суданския шампион по футбол Ал Хилал и преподавател на един от големите университети в Хартум, столицата на Судан. Доктор Мохамед нарича България втора родина и с удоволствие сподели метода си пред нашата камера, докато е за кратко отново у нас. Лечението с чашките, наречени вендузи, е познато още от хилядолетия в Китай и Римската империя. За първи път в историята обаче доктор Уайел Мохамед прави диагностика с вендузи. Например, боли ви коляното, но се оказва, че проблемът не е в коляното, а е в кръста. Това докторът го показва с вендузи. 93% от диагностицираните от него с вендузи проблеми се потвърждават и от изследване с ядрено-магнитен резонанс. Лекарите, колегите гледат коляното, изследване на коляно, физиотерапия на коляно, а могат да стигнат и до операция на коляно. Ние с този момент доказваме или определяме дали тази болка, която се появява в коляното, се намира в коляното или в гръбначния стълб. Когато се прилагат тези вендузи на гръбначния стълб и изчезва болката в коляното, това логично, значи тази болка идва там. Особено в спортната медицина това скъсява много времето за възстановяване, обяснява специалистът. Когато диагностираме един футболист, че има примерно проблеми в мускула, има определени протоколи, които трябва да се спазват. Значи спиране на футболиста, докато изчезва болка, да се отминава на възстановителен период и така нататък. Но когато установява, че тази болка е радираща болка или идват по нервен път, понякога след 5 дни ги пускаме да играят, защото с този тест освобождаваме притискането и няма проблеми, нали, да играят футболистите. Когато обичаш нещо, много трудно можеш да го забравиш. Така е и с български език, казва доктор Уайел Мохамед. Надява се, че методът му ще започне да се прилага и в страната ни, за да може да помага и на нас българите, както вече е помогнал на стотици други извън България.